как ми замъгляне в камерата и моля ви, кажете ми как да си направя root на таблета, да мога да снимам с Show TV, защото само така да снимам не става. А пък и нямам малка камерка или пък телефон, канал на телефон и така. Кажете ми някакво приложение, с което да се рутна таблета. Марката му е Asus. Гледах един клип, където се рутва телефона от King Root в Google. Не ми стана така и да абонирате се за мен, дайте положително за този клип и чао!